Моят глас е към Бога и ще викам. Моят глас е към Бога и Той ще ме чуе. В тежък за мен ден търся Господа и неуморно простирам нощем ръката си към Него, защото душата ми отказва да се утеши. Мисля за Бога и въздишам. Размишлявам, но духът ми изнемогва. Ти държиш очите ми отворени. Безпокоя се и онемявам. Премислям от миналите дни и годините на древните времена. Шептя песните си нощем. Със сърцето си размислям и духът ми се пита: завинаги ли ни отхвърли Господ и няма дали бъде вече благосклонен? Завинаги ли спря делата на Неговата милост? Завинаги ли секна Неговото слово? Забрави ли Бог да бъде милостив или в гнева си се отказа от всички благодеяния? Тогава си рекох: за това страдам аз, защото десницата на Всевишния се отдръпнала. Ще си спомням делата Ти, Господи. Всички онези древни дела ще припомням. Ще размишлявам над всичко, което си извършил. Ще вниквам във всички Твои дела. Боже, Твоят път е свят. Кой Бог е велик като нашия Бог? Ти си този Бог, който прави чудеса. Ти показа на народите мощта си. Ти избави чрез десницата си своя народ, потомците на Яков и Йосиф. Водите те видяха, Боже, водите те видяха и се изплашиха, а бездните затрепериха. Небесата изляха порой и от облаците се чу глас, а Твоите стрели летяха навсякъде. Тътънът на Твоя гръм беше в вихрушката. Светкавици осветяваха света, а земята трепереше и се тресеше. Твоят път бе през морето и Твоите пътеки през големите води. Твоите следи никой не видя.